сестрички, добро втолка на окна. Най-якото армия днес, кадечки. Ги читам вашите предпоставки с мен, значи колко ще знаете, стави в стори на Инстаграм, кой не ме прати бързо, тук ги вижда се. Стави в стори на Инстаграм, иначе в предходното видео, като ще обяснам за хейт, Малцево страница ми беше лош квалитет, така да сега имам и друга на света. Ева какво е без това, ева сега, много по-добро. Така да може да започнем да я мързи да едитирам. Първото прашение от Маркезията, дали мислам дека сакаш много да снимаш нията, най-яча предпоставка. Точно така сакам много да снимам, особено сега имам много мотивация. Прашение на Петровска, твоята армия е най-яка и по-широко. Точно така, най-яка армия. Денковски, поздрав за Денковски. Иван Карелов до Даска и сакам поздрав било, кой видео ниче, знаеш ли се, сърце си шика. Фолти ще така мислиш и поздрав до тебе. В свободното време ги гледаш и тежи карми. Точно така. Димитров, преслаб тип. Фола. Ако няма кладжи видео, ке тахирам. Лайма далее. The one and only. Пепи Стамков. The one and only. Това е това. Със смееш на моето кикотение. Царя са газом, са ръце пълн. Сарланджиев 23, суп си царе, no comment. Фалати, що така мислиш и ето просто за тебе. Много си забеган и плюс... Не, много си забеган и анонимно плюс. Окей, анонимно кипиде. Дека пушиш тигър, анонимно. Не пушам тигър и избегавам тигър, така да. Лакията 27, просто за него. Шмъркиш с Ронан фасуль и павкиш трябва остана си вредата. Ке се разбереме пост видеото. Малечката, поздрав за тебе, бая сакиш да се дупи с десета, точно така, хе, първо. И поздрав за тебе, се най-во. Бос Николовски, оу, ова е Никикс, поздрав за брат от Никикс. Предпоставям, така не ми е забил, оу, ха-ха-ха, шала. Окей, емиям. Николова 8857, поздрав за тебе, да ми кажеш как се викаш на Fortnite и да снимаш видео с мене во Fortnite. Не играм Fortnite моментално и... по-натово може би. Зорица Панова 200, специален поздрав. Предпоставям дека си много голем цар и от изкорки броиш единка и ако може по-добро, поздрав до тебе и точно така. За много голем цар не знам, че това вие го кажувате. Тоест вие го на некой начин... Вие трябва да ми окажете, но не можем сам да си окажем и дека скорки броим единка точно така. Богдан Проданов. Верглиш, къпепи се смея, се клеща мен сълзи ми течат. Еми сега. И последната предпоставка е, че ги бира в така по-квалитетни бидеки, имаш некои само по два сбора. You smell like A и не счита по натому, како и да е поздрав за тебе, ако се пропуснеш, имаш женска. Не, имам женска. Така да... Не, има още. Предпоставам да кажи как ги биде милионер, ебач, най-якдото плеер. После сакам да бидам анонимен. Ето ки бидеш анонимен и поздрав за тебе, знаеш кой си. Така, нечки, ето то беше от прашените, знам дека ви сдобно ново видео, ако така лайкнете, шерните, субскрайбнете. Нека се видим со наредното видео, кога и да е, така да, това е това. Поздрав!